Già che stiamo al secondo gruppo. Не се заблуждавайте, че дядо Коледа няма чувал. Стихче! Аз имам! Айде! Кой първи? Стани, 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 излез тук. Как се казваш? Здравко! Здравко! Лапи ме! Айде, здравко! Викам Бона беше Бора, Коледа е доден Бора, хин, мили хора, ясанете, скъпи гости, пушнете, скъпи гости, комодари, дарете ги солдари, гост кровати, гост парица, пагерчо с надрилица. Браво! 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 Кой друг? Я бы знал, что я не знаю. Айде, Айде, някой друг няма да? Надя! Надя! Айде, давай! Давай, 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 ти сега! Чувам наши таги! Двоеко! Утре бежа до своя кустало! Утре! Шешката хапала! Удари! Няма поешен мади коледари! Браво! Как си казваш, Айде? Любинка! Дари пете, по-силно! А, така, браво. Някой друг Надя, Надя, Надя. Айде, Надя, къде е Надя? Ето, ето. Айде, Надя. Но преди да падне мрака, долетя в разлива с мрака. С крак се спуснем по стрехата и от крана и мелфата. Браво! Браво, браво, браво. Аз ги има също! Време ли е за подаръци? Да! Кой иска подаръци най-много? Любът чувам. По-силно. Още по-силно. Айде, време за подаръци. Айде, опа, Надя. Ами, книжанките ще асистират. Айде, Здравко. Кой е най-здравия? Ти ли си здрав? Айде. На Коледа, Здравко. Да си ми здрав. Галина. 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 Тя е на олимпиада. Ето, дайте го. Право да успех на олимпиада. Костатин? Коци? Айде, моето момче. Дайте си Коледа. Божо, Дождачо. Айде, моето момче. Айде, казват за Тодо. Айде, Ване, Ване. Ване, Ване, че си Коледа. Айде. Живи здрав! Кашето, Тошко, къде е? Айде, Тошко. Айде, моето момче. Ста Коледа, живи здрав. Айде, Стручо. Ста Коледа. Живи здрав. Васко. Айде, Васия. Дай, Джак, по-дам. Айде. Натка. Натки. А, Надя. Побреш. Ето че. Стъколе да е. Стъколе да е. Данка. Данка. Заповядай, Данки. Къде са Данки? Обани. Данки. Анка. Анко. Анке. Чакай, чакай. Анко.
Está con la danco. Es una hecha tu work minute. Tu derpe. Ma posum, posum. Ahí, coche. Iván. Iván, coche. Gulam, no sé. Está con la. Natka. Галинка. Галинки? Thank you.
Иван. Наташа. Донка. Една коледна песничка, знаете ли? А? Да. Ай, да, кой ще даде Том? Давай. Давай, давай. Не те срам сега. Ай, давай. Ай, да се. Ай, кой е най-смел от всички? Нямаш, не? Дадя сладко. Те някои са спотници даже. Заповядай, да те е сладко. Кой няма? Някой от вас? Ага. Чакайте, направим малко да се ядам. Дядо Коледа ми е много, вече закрива поне 5 деца. Айде, аз ще кликна. Първо е кликна от Дядо Коледа.
Дашки, Мите, ай тук не можеш да снимам, ще видиш задява хората. Гладко е. Ще видиш ли задява? Ще се преместите ли малко така за да звани? Ай, Миличка. А, така искаш да изправи това, да се виждаш. Ма много сте хубави, дайте най-хубавите усмивки. Идете, смей се, дай. Е, ви тежки. Сте. Да бъдете живи и здрави. Щастливи ли сте деца? Сега ще разглеждате подаръци, а? Айде да слушате тази година, че до година ще има повече. Да. Да внимавате в училище. Кой има двойки? Никой? Никой. А кой има шестици? Браво! Браво! А това момичето на каква олимпиада? Браво! Кой клас е? Вчера имаха математика, днес не е по право. Браво! Да се научите и да се изучите, защото да знаете знанието е пътя. Иначе... Какво ще пожелаете ви на гости и на лявокон? Здрави, да. Вече ли правите? Пак аз ви пожелавам да сте живи и здрави, големи да пораснете и умни да станете. И хора да станете най-вече. И учете колкото му е повече, за да може да изпреварите другите, които ни учат и да се оправите по-добре в живота. Защото учението отваря врати, отваря очи и проправя път. Най-важното нещо в живота. Няма значение какъв старт сте започнали, важно е кой ще завърши на финала и на кое място. Така че важно, за мен най-важно е да учите здраво и да станете интелигентни хора, за да може да се развити в живота и в обществото и да постигнете висок статус. Желавам ви го изцяло и съм сигурен, че ще успеете да го направите, защото виждам, че сте мотивирани. Да изпратим дядо Коледа. Ние да си ходим, пък вие да си разглеждате подаръците, да много ви хареса. Да оставим, да. Че имате сега в момента работа. А дядо Коледа има още работа. Да, има още много работа, да. Какво ще му кажеш? Чао и пак да дойдеш. Чао! Чао! Довиждане! Довиждане. Точно така, не чао, довиждане. Съдрим пак. Айде, деца, довиждане. Оставяме на сами си с подаръци. Много по-стана видео. Мислете тогава за игри, какво да направим тази година? Ще ви направим много готини състезания. Просто учете да танцувате и мислете по един хубав танц. Аз съм учил вече, Завно? Добре. Значи имаме танци, така че мислете да се снимаха нещо. Ние винаги играем брейк. Да, винаги. Да, брейк ще играем. А народни, някой ще научи ли народни танци? За компютърите само да кажа. Добре. Вижте, че си повтичи. Значи, готови сме за купона. Сте ми говори. Айде весело. Които са дарени от Христо, който ще говорим. Айде, чао, чао. Той каза, че януари... Айде, чао, до година пак ще се видим. Ще ги донесе, така че има още. За компютърите там, за брат, ако има нужда. Така че ще ги дадем на Христо, той ще донесе нещата. Чао. Ей, ми тъжки. Чао. Айде. Чао, чао. Кажи чао, бе. Чао. Чао. Чао, до утре. До утре. До утре. Разбира се. Не ми ги чакайте. Тя много се ми избива. Да, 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 да,
Надявам се да я по-добре. И аз. Я казвам, че ви харесва. Тя се къде. Добре. Айма, Симо.